Здравейте, уважаеми зрители на Код Хиот, шоуто е Реалност. И от мен да мине пак ще бъда Елен Ангелов, водещ на нещо, което ще ви направи поне усмихнати със сигурност и по-информирани. Представям ви госта ви, защото е човек, който има много какво да каже, Габриел Радев. Габи, благодаря ти. Благодаря, ти, на живо на ти да ти си видим. говорим. Ня, може и на фамилии. <сък> Генерале. <сък> господин Ангелов, господин Радев. Аз ще ти казвам Габи. Добре. Габи, ние с теб виртуално от 2008 година. 13 и повече години. Сме си приятели да. в интернет пространството. Доколкото приятели, хора, с които има приятно. <laughs> Габи, ти си IT специалист. Да. Но си и поет. Едното не Може пречи да покажа на другата. твоята прекрасна книжка? Ами, аз я донесох, защото знам, че твоята я откраднаха, която ти бях подарил и не Да, и много ти благодаря. А, надписал ли си Не съм още. Ще това. Да не е открадна някой и време на предаването. Има с, с, с думата бира. <laughs> с бирка. С бирка тук имаме една синхронност, но това е вътрешно ведомствени случки. Гави, благодаря ти. Във второто си. предаване ще я споделим. А подаръците да започнем, нали? Еми, да, давай. Понеже имаш една малка колекция от такива банкнотки, сега има една малка по-пълна, абсолютно пълна колекция. Така ще да рекламираме суш, пари. Да, си, еми, да се снимаш и ти с някое шкафче. Но ти да, благодаря, А това е гави. друг един много приятен подарък, мисля, че ще зарадва. А, когато те питат защото те обичат да те питат и те... Има пар... попипват някой път? Не пипат, ама... Някакъв кот има ли да се Не, отходи? не, дърпаш, <laughs> но при як. Габи, какво е това? Вече ами, е да Питат дали съществуват летящи чини ти имаш вече една от тях. Габи, Летяща, много чиния календар. Много е яко. <laughs> Габи, супер подарци. Спинер. Пак? Точно както летат в действителност. Аз имам подарък, обаче вече сме започнали предаването ми е в раницата. Нищо. А... В моето предаване, като те покана, ще ми го дадеш. <сък> не, не, аз ще ти го да, да. А, Ще ви да може би телепатично ще извикам астралното тяло на Янсен Вандриш Рудел. Той ще отиде до раницата и ще ми даде да. една икона на светини, кое съм ти приготвил специално за тебе. В а, предния джоб Янсен е. Може и в задния. Габи, започваме. Ти си човек, който... Uh, си един от създателите, администратори и собственици си на най-големия сайт за езотерика, конспирации, научни факти, всякакви теории, всякакви факти на конспирацията. 2006 година. Официално започна. Xnet.bg Не, Xnet. Това ex... не го изрязвайте. Как е правилно? Xnet.bg.net Така там е портала, там е форма най-вече, който а, за съжаление... Как за съжаление? Той съществува още? Това исках да кажа. А, започвайки го на времето от един доста добър екип а, специалисти да. по него време, включително и а, небезизвестния Еленко Ангелов имаше собствена рубрика там от 2008 година. А знаеш ли, година? че винаги съм казвал като студио Хикснет? Hix, Аз а, го казвам X, защото теоретично така би трябвало да се чете X, но повечето хора го възприема като хикснет, досиетата хикс mm -hmm. и така нататък. А, и го започнахме а, с цел да събираме информация, която 2006 година не казвам, че трудно се намираше, но беше в доста ускъдни количества. Преводи, коментари... Една Александрийска библиотека, нещо, от и което мога да научиш включително, много. Включително, нали, хора като теб, които изподеляха и взимаха идеи, за да покажат на хората за какво става дума. Габи, не съм влизал повече а, от 10 години, може би. Тук искам, да, тук искам да направя тая вметка, че аз останах единствен в момента, може би от 5 години, който седи и пази тази информация. Пази. Защото влизат в момента малко хора, не повече от хиляда на ден, уникални посещения. Не но повече, всичко, всичко, не повече от 10 писали? човека пишат, но какво се получи в един момент? Ти си го забелязал а, и по други сайтове, и по други форуми. Появява се интересна информация. Една страница, две страници. Хората коментират и обсъждат. И изведнъж изкачат някакви и започват да пишат, ако не, пълни глупости много близо до тези глупости и се започва едно затлачване, затлачване, затлачване на информацията, докато следващия, който влезе и иска да прочете това, което го интересува, за тайните общества, за е, ННО, за всичко, няма сфера, която да нямаше там статия. И те започват да, започват да затлачват информацията. И в един момент, може би преди 4 години, аз реших с екипа, който бяхме тогава, спираме, Заключваме за 3 месеца форума, изчистваме от всички тези паразити. Булшит! Изчистихме темите, които сметнахме, че трябва да бъдат почистени. И след това отворих форума на ново. Има го всичко си. Това си една Абсолютно всичко се тази. Ти сам... Нека да потратим. Ти потвърдиш, как че е ти то, имаш адрес? Хикснет, то ще го изпишат да, колегите. Ти, ти сам ще потвърдиш, че когато имаше своя рубрика там, изподеляше ти, пусна книгата си Първата лека нощ на нещастие в свободен вид 6 месеца преди да, Исках да, преди, до, преди да, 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 да го пуснеш на електронен носител, първо на CD и след това в хартиен. Тези хора да черпат информация, да четат и идват някакви почнат да пишат глупости с цел твоята информация да бъде потрупана и трудно да бъде намерена. Има, ти имаше права тогава. Има идиоти, ти имаше права тогава да ги триеш. Не си изтрил никой. Знам. Защото тогава наистина. А може да тези ги тези неща трябваше да бъдат. Сега габи е по-различно. Значи, за най-малкото нещо блокира в моята си страница, Сега, в моето си пространство Еленко Ангел. Е интернет е профил. пълен с всякаква информация. Времето мина. За толерантност, времето. Всякаква мина. информация и хората злоупотребяват с нея. Каби, каза НЛО, 2020 бяхме свидетели. Каза го в няколко предание, в други господини по телевизията. Факт ли беше нещо, което сме го говорили 2006-2008 -а, а, с картинка, с никнейм? Не говоря от тегото си, но говоря от него си. Бях ли единствени който в този форум на хиляди, хиляди, аз бях с името си? Абсолютно. Нали, Охнеле, Еленко, обратно, но бях но с моят снимка. Никога не си крил кой си. Кой си? Така ли? си го споделял с името и фамилията и мнението, което излезна, че аз трябва да те хвала, а беше трябваше да обратната. Нали? връщам да, ти топката. Да, да 2020 показаха истински записи на НЛО от окото на пирамидата за манипулации. и те казаха, не Пентагона започнаха записи. да си разархивират, да, да си разархивират тайните досиета, които... То те имат кой предаде? Наса... 2006-та бяха конспиративни, изведнъж станаха неконспиративни. И сега, особено младите или хората, които сега решават така, бе, я да видим тези ненормалници, ще видят колко а... сме били напред, ако върнат времето ами не, назад. То, то, не, това е стана афоризъм. Ще видят колко са били напред, когато... Не, когато върнат времето назад, ще видят колко сме били напред. напред. А, в интерес на истината, какво е според толковния речник конспиративната теория? Нещо с ли веш? Не, конспиративната теория е теория, която се различава от официалната. Добре, колко теории Само, че, станаха Като се смени официалната, излиза, че тези, които... Аз мисля, че ти го казах в един шеговит така коментар. Ами, ние дето едно време да казваха, че сме го... Уш... Аз не казвам, че съм конспиратор. Аз съхранявам тази информация. Ти много Дали ми и на времето, че беше информация? един умиротворител. Имаш един миротворец. Поздравя, ако ни гледа Миро. А, ти беше един миротворец с много чувство за хумор. И всичко това е налично, нали? Абсолютно. Габи не съм влизал повече от 10 години мога в този да форум. Аз го напуснах официално, взех си да поклон, поклоних се да, и до там. ти вече за, е, намери своя път, по който да си извървиш. Аз е, много пъти казвам и преди два дни пак се случи с един приятел. Няма да споделяме за синхроничността в книгата, е, където присъстваш, е, но пак хора попадат на този форум, без да знаят, че е мой. И даже ми пращат. линкове, И като им кажа, ама как така, аз защо не го знам? Ами защото аз не искам да се рекламирам. Да печела кликове, да печела реклами, както са 99%. Бъде, както са 99% в момента. Всички информационни сайтове. Някой даже не дава да блокираш рекламите, за да прочетеш чудната да. им информация, която те са откопирали, преправили. За което искам и да при... стисна... Придъвкали за пореден път ръката. А, Габи, за да завършим. Да. Защо хората не реагираха? Във въздуха ли са? Хората говорят наистина. Еленко, какво се случва? Аз, а... Канадски министър на отбраната, 13 години, човека излиза и слуша на щатска комисия, а, говори а... за рептили, за сиви, за НЛО. Ама този, Габи, какво този... се случва? Ами защо не реагират? Моето мнение лично. Аз даже исках э, да го представя идването ми по този начин, а после реших да не преиграваме чак толкова. Комици са идвали тук, да не им взимаме и техния хляб. Да си сложа една шапка от фолио, да си сложа едни очила, да се направя на такъв, какъвто представят... Все още. Тези, а които да... вярват в нас, някаква страшна теория. Добре, Еленко, задай си сега, не задай си, а върни теория на конспирацията с Мел Гибсън, филма. Той се криеше, ходиш с ни маски, излизаше само от нощем, слагаше ни шишета да не го... В момента кои се крият? <laughs> <laughs> Точно ти, който се подиграха на това, беше. Много добър пример. Нали? Този, приор. който беше конспиратор и, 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 и така нататък. В, а момента... в самия филм, особено по-младите ни зрители, теория да, на конспирацията смел Мел Гибсън. Също и uh, Enemy of the States, Уил Смит, как се казваше, враг номер едно. Враг... Обществен враг. Да. Значи това са 90-тарски филми, в които има толкова много истина. Тези теории отдавна Жокерчета, вече са официални който иска факти. Да ги, намери ги намира. Да. Както и в твоята книга. Извинявам се, че та хвала вместо моята книга, но това са неща, които много хора казват и на теб, на предавания и на други. Ама защо не ги кажете тия неща да ги знаем и ние? Кое да ви кажем? Нали в Дъглас садам с... Патрулите на Бяха направили компютър да, да намери отговора... Дълбоката мисъл. 42. Ето ви отговора. Ама какво значи? А, еми хем ти давам отговорите. За това трябва да се търсят въпросите. Габи сега какво се случва? Ти видя а, официалните мейнстрим изроди с национален обхват, как се подиграха съвсем скоро на движението Q, на non. Официално, абе не не ги кажа, побити ви, обясниха, че има само 10 деца изчезнали в Штатите. Още сега влезте на сайтовете на ЦРУ и на ФБР, ще видите, че са стотици хиляди. Информация... И това е свързано изцяло с QAnon. Информация има море. Ама, само, вити, че обясни, хората Са изчезнали 10 деца. А, репортерите идват, не се лъжа, Добре, това полезни идиоти ли са суросоиди, тапанари, хора, които искат да разбиват конспирация, да се чувстват по-значими. Какви са тия хора? Хора ли са? Еми, ето гоня са го, ние с шапката, Виж го, какъв е смотан, бе, то и той ще ви каже на мента. Те искат да излезе някой така. Чува. Вие, ето така е. И... Аз съм професор. Хора, същите аз тия хора от штаба, профес... Хората, които са не подиграваха, аз не съм против а, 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 хората, които наистина имат знанията. Имат, но 21 век е толкова интензивен към обмяна информация. Не може да се И още не да са намерени самолет да, в Пентагона. Да са лежи, Габи, али, ти, ти, къде е самолета, който удари Пентагона? пък да си ринчиш твоите си... 11 а, септември. Самолета. Uh, напишете още сега на български има един друг момент, Еленко. Къде е самолета в Пентагона? Uh, Колко години? Да те да прекъсна е? само, ако позволяваш. Сегашното поколение ти си го гледал по телевизията, както и аз, как ги даваха самолетите на живо почти? Uh -huh. Пет минути след втория сблъсъка го, го гледаш, беше да, да. ужасен шок, Новините повтаряха през секунда. Но ние това сме преживели. Тогавашните 15 годишни хора, които са си играли още на улицата, те не могат да го асимилират начина как са промениха нещата, как беха представени тогава и сега. Те са проверили. Хорите са съборили и са намерили трима, паспорта на Мухамед Тата, Габи. Трима, така ли бе? трима до вчера Можете били... Може по филмите, ама, ама. Мухамед вчера Тата били, му пада паспорта. Трима вчера да били овчари. Обаче отишли и записали два курса за безмоторни самолети. Честно. И са качили на един пътнически бой, дето хората 30 години се учат да летат. И нацелиха ма баш пък където трябва конструкцията да, да. да, така да ударат. А пък той над Пентагона, пък такъв лупинки е направил, че има снимки, които още са налични. Използвайте очите си, станете от и, тях. И какво се получи? Още един друг факт да спомена и тези, които искат да върнат назад, за да видят колко сме били напред. Какво се получи тогава? Дигнаха в десетки пъти бюджета на ЦРУ. Mm -hmm. Започнаха да слагат рамки по летищата. И хората бяха съгласни с това. Започнаха да ти вземат водичката, която си носиш, защото си може да направиш гаден Контрол. терорист. Но резачката да вкарват веднага в... Те нацистите не направиха ли същото с Вандерлюбе и Георги Ама... Димитров, Пауни Райстах? Ама тогава ние като ги споделяхме тези факти, да бе, да бе. От течение на времето е всеки може да провери какво Тежък се е случило. Тежък е гуман. Още тогава целта ми беше с човешко лице, с моето си име и лице да покажа дори да разбия и да самобия кариерата си на стандартен психолог, че всички трябва да говорим открито за тези неща, фактите са факти, те не са политкоректни, те не са, къде е самолета в Пентагона, вижте снимките, това е това, и мина, минаха 20 години. 20, така, да, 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 септември месец става 20, ще има чествания сигурно. А какво в момента е тази телевизионна пандемия, 11 септември умножено по 1000, Габи ти поне, поддържаме постоянно връзка, ти си следил повечето ми телевизионни предавания, на Последните... видеокасетки си ги записвам, <сълт> <сълт> <гори>. <сълт> Последните три години, гледал си предаден в където и BTV, и канал едно, нова, каквото да по поканат, аз винаги казвам хора, говорите преди три години, две, какво казах? Доклади на ЦРО, трето, второ, на първо място. С Любен Дилов имахме участие. И водещата потвърждава ми да. Викам хора, защо казвате в късните емисии? Миналата, по -миналата, кой беше барабана? И как хора няма ли щабла, няма силни съвети? Като какъв ме гледаха, Ти си конспиратор и трябва да те гледаме с подигравка и да ти се смеем. Само, че какво направих аз? Какво направих Не, не, и сега като почва да се потвърждават фактите, какво става? Оле, а, ма гледай. Ами, на всеки 8-9 години се създава някаква криза, за да може да се държат хората в страх, да им се убират паричките и да се анулират и да започнат на ново. контрол. Еми, Оплашеният човек е контролируем човек. Каби? Стадния инстинкт веднага се задейства. Ти си психолог. Танзания, Малдиви, хора от целия свят. Няма черни чували. Как да няма? Ти не четеш. Има, Има, но ги крият нарочно. А, крият ги. Хората искат, даже с в вкъщи си носят маски в Танзания, защото който е с маска го затварят в затвора и с си бият е, ваксини, да не ги види Значи, Тези от най-откачените теории на конспирацията в момента са в официалните. Меди. Не мога да кажа. Но, няма колко... ли да ги е срам след време всички тия нещастни журналищата в официалните, така наречени с национален обхват медии. Те ако имаха срам, нямаше да са там. Ще ги бъде срам от деца, правно чета защото в тези електронни носители всичко ще се пази. Да. Нали? Но трябва да имаш нещо тук, за да прецениш Даби, това, което ти се става ли за консумация. 2008-2012 някой потвърли нова тема в а, а, Xnet на който си му викам Хикснет, да, да. че а, то, Фейсбук тогава прохождаше. 2004 е направен. Че, а в България бума да, беше и 10, 2... ако си спомням. Не, не бума, а тръгваше. Да, да. Добре, бе, Габри, ако имахме такава тема, да кажем, ти отваряш тема. Хора, представяте ли си Фейсбук да стане толкова мощна корпорация, която е, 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 една от основните факти, не теории на конспирацията, а, ние живеем в корпутокрация, не в демокрация. В корпорациите, могъщите, но конкретно, че Фейсбук ще си позволи да изтрие да блокира американски президент. И най-големите конспиратори ще да се смеят на това нещо. Не само о, Фейсбук, Google. Те спряха Twitter. платформите за други приложения да си слагат само Twitter. Сам... Всички най-големи. Тръп да не може си направи... Очаквах, очаквах а, интерес наистина истината да му изтрият Windows-а на Тръп, да, да не може да си пусне лаптопа. До такава степен, нали... Ама понеже Бил Гет се махна от управлението... Габи, помниш на времето излезаха Zeitgeist няколко части. Имаше Люс Ченсец 9-11. Брутални доказателства, че 11 септември е вътрешна работа. А, Джеси Вентура, Теолина Куспина, предавания. Брутални неща. Но слушах един анализатор, казва да, тук има хора, които дават милиони, да се нап... а позже тия филми са направени от джедаи, но има и филми, които разкриват ха истината, обаче в същото време милиони хора гледат филми като Zeitgeist, но не е милиарди, но милиарди хора гледат чудовището CNN и всички други подвластни, NBC и така нататък, а тотален... Тръмп не спря да ги нарича фейк нюс. Защото те са фейк нюз. Но хора професорчета, хора интелектуални хермафродини, те е трябва да са статуквото, бе. А колко приятели имам такива? Мога ли да наречем приятели, защото те пак ми е приятно да им набивам канчето и да прекараме заедно. Ай малко на мен думата, само ти говориш. Могвам, Мога гали? ли да те прекъсвам? Може га. Ти дружиш ли с такива хора, както аз дружа с такива? Трудно ми е. Тази реплика беше си я замислил, нали? Да Трудно ми е с такива, с такива хора. Защото не сме на една вибрация, аз съм ти споделял тези и, и те са доказани, поед, не, да само, не само с теб, не само с хора, които присъстват тук, не само хората, които можем да ги гледат. Колко неща има, които са впадали случайност. Няма как да има в живота толкова много случайности и когато едни хора трябва да се намерят и трябва да тръгнат да правят нещо, са заедно и се намират всеки като си извърви неговата част от пътя, другия може да си тръгне по неговия път, но когато е трябвало, времето ги е събрало, така си мисля аз поне. Мадрисува. Дали през интернет, дали на живо, дали от съседна пейка. Така, на мен така поне Габи се случват е нещата. Габи, пак една Имаш ли някакъв топ-3 на възможно най-откачените конспирации, които на времето или сега Веднага си се смяла. Аз принципно не обичам да чета конспиративни теории. Ти принципно да обичаш да, да попиваш да, стрезломислещи хора. Да, но, примерно, една от любимите ми е, теории е за плоската Земя. Миналата година, нали са претрепа един в стремежа си да направи собствена ракета, защото официалните ракети са фалшиви, да направи собствена ракета и да се качи, да, снима и да те да видят. Малко, този човека си почина, да, защото леко гръмна ракетката, Но той искаше да заснеме да, и да докаже да. на всички. Е... Друго, Габи? Друго. Примерно, има една много приятна също теория, ма скоро не ми е попадала. Най-пресно попадналата от старите, нали? За още от едно време, от света на диска, си е дисков. Е... Ето. Е, земята, да. Другата е, че е куха Земята. Гави, да. Тук и вътре. Ще все още съм привърженик на теорията на кухата земя. Даже някой допълва, даже някой допълва че вътре е по-голяма, отколкото е отвън. Е, тук нали? Но това вече се... извън, тук а, си забълча. да, извън на истината. И общо взето те невероятно има а, колкото искаш, но тези поне са по-фрапиращи. Защото аз вече не смея да отрека някоя теория, докато я отречеш. Mm -hmm. И утре излизат ни Wikileaks документи и се оказват а, половината неща истини. Добре, де. много избирателно. Wikileaks години наред 10 май Wikileaks, колко и повече. Не знам колко Wikileaks. Там някъде. Така. Обаче сега, когато излиза за съмнително използване на думата пица, орехов сос, говорим за подеста файл, да, да. да, да, да. имейли. Да, да. Те пак направиха с малко истина по CNN, тука тук наши дезинформатори и две филии, както казваше Дейви Тайк, лъжа и на, се подиграха на това нещо. На един момент, че... И за хората са въздуха въпроса, който ти задавах. Попадайки информацията, свободна, ето, откраднала е някой, пуснала е. Първо някой трябва да прерови цялата тази информация, която е взета, защото той ако е откраднал всички масиви, той ги дава на една флашка и някой трябва да седне и да прерови флашката. И той избирателно намира това, което на него му е интересно. Може да има 10 пъти повече интересни неща, но той просто не ги хваща, защото мозъка му не е насочен да търси това нещо. И затова ние получаваме, дори да е свободна, имаш ли ти свободното време да преровиш 100 терабайта английски текстове, да прочетеш и да намериш това, което ти трябва? Защото те не са пакетирани, подготвени като библиотеката. Трак, е книжка. книжка. Ето бе. Не да, е така. Би, за какво мечтаеш? За как ги виждаш нещата? Как ще се продължат? Ще им мине ли номера? На глобалния елит кабави както ви се харесва? За съжаление, Еленко, като виждаш от година на година как се движат нещата и хората как искат и обичат да бъдат е, манипулирани, е, изобщо не съм надежден. Не си обнарешта. Абсолютно. Но няма да спраш да пишеш Рими. Да, даже подготвим втора книжка. М малко се забави заради миналата година пандемията не, би, не беше хубава година, но тази година мисля, че. Моля да добавите телевизионна издам... пандемия. Да, да, да. Не само. Мисля, че ще издам тая година още една, два пъти по-дебела и по-умна с по-хубави стихчета. Имаш да ти неща, но някой а... е гепи. Ти бълът, Нищо, ми е гепи. Сега ти благодаря, че е да. ти остава за крадене. пише за крадене. Габи, понеже ти си ти специалист, сега ми дойде един въпрос. Защо? <съкъм> <съкъм> <сък> <сък> Момент. И аз със за такова. значи че е някакъв страшен въпрос. Сух е, сух е въздуха. <сък> но въпросът не е сух. Габи, струва ли ми се или компютърите спряха двойно да се развият? Говоря за техните характеристики. Защо? Аз спомням си, преди на години, на всяка година, да на, да на всеки всяки две години, процесорната мощност Добре, това да продължава се отвоява. От кога това нещо не е така? Аз им чух, че спря. Компютри на 5 години струват майка си и баща си. А не е спряло. Просто ние сме пренасити не вече от uh, техники, които ни заливат. Но време, един телевизор, черно-бял, той се предаваш и през поколенията едва ли не. 30 години седиш и Ай, го повече. гледаш. Още работят между другото. Дори цифровизацията ги премахнаха. В един момент започнаха да излизат на 5 години. Да излизат... Сега ако не си смениш след една година телефона, ти си някакъв... Даже твоя старт от миналата година вече. Да. И трак оператора ще ти каже, дай сега тук да ти даде И ти, ти... си пренасите, пренасите си с тази електроника и, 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 и се ти ги предават в едни лъскави такива вече и да гледаш параметри и да не гледаш параметри, всичко е толкова Габи, сега цивя, но... имаш трибуна. Сигурен съм, че от като всички интелигентни хора ти идвал, когато си гледал някакви от конвенционалните новини, да изкляскаш, да извикаш. Много рядко Знам. гледам, именно за да не извикам. Да, но ето сега, какво би искал? Това нещо ще лети в космоса, този сигнал. Пет минути думата е твоя, Гави. Е така на свободен стил, а ти си класик. Какво искаш да кажеш на хората? Има и готини а, българи, но не са всички предварителния разговор. Ти казах да ме питаш за здравни теми, защото все пак сме в здравна телевизия, Габи, за да ти разкажа един кажи такъв случай и след това теми. ще ти прочита. Имах друго стокотворение, да. Друго стокотворение имах предвид да прочита, но Добре. съм го приготвил едно специално. Беше ти год... беше пострадал нещо. Ве16 година, кръвоизлив в стомах. Две язви. На 12 пръстника и на стомах. Бърза помощ. Благодарение на познати. Реших, че наистина имам кръвоизлив. Само, че се са падна много приятно около септември, месец там 6 септември, когато са почивни дни. И аз 4 дни си лежа в стаичката и няма, няма който да... Това къде са? София Пазарджик? В Пазарджик, да. С една сондичка така през носа, която е в стомаха и си лежа кротко три дни. Един литър, две банки кръв ми преляха. Но, защо го казвам това цялото нещо? Карвахме някакви вливки там. На съседното легло, същата вечер, то беше вторник вечерта, докарват и някакъв по-възрастен човек. Лежим ни живи, ни умрели. Нито можеш да спиш, нито не че боли, а просто си отпаднал страхта да заспиш. И почнахме да си говорим. Той варил ракия, аз съм варил ракия. Той какво ме взел обича, аз какво ме взе обича. Ти този вид знаеш ли го, не вид знаеш На втория ден, Еленко, идваха санитарките от половината болница да ни видят, защото една идва и Ма какви сте вие, бе? Насякъде пъшкат, охкат. Вие са хилите тук, чувате се, знаете ли чак на кое та се чувате? Вие са хилите тук като идиоти. Как можете с тия тръби и с тия неща да са хилите? А закачен. Аз имам снимка, но е ужасна да, да ти я е... Закачен. Това е мен, което е, мисля, че е най-доброто лекарство, което и ти го употребяваш. Смеха и доброто настроение, дори да си в супер гадна, неприятна обстановка. Мога да го кажа. Ако, съфоризъм. намериш, ако намериш в себе си сила да се засмееш, ами 50% от проблемите ще ти изчезнали. Благодаря ти, Габи, че сподели това нещо. Мога да ти кажа с афоризъм. Подобен мой случай се роди този афоризъм. Когато си между чука и наковалнята, изкови своето величие. Ти си изковал своето величие. Е... Това е от новата стихосбирка. Да, ли? да, от новата е... исках само едно друго, защото е много силно. Понеже говорим за лекарства, пак стихотворение се казва хапче. Ти си гави? Доста често ме питат различни, на какви се лекарства кажи. И ме гледат наивно забавни, с ококорени кръгли очи. Що си винаги толкова весел? Как така все усмихнат си ти? Препарати навярно използваш. Хайде с нас сега сподели. Ми не крия от никого нищо, кой познаваме знае защо. Добродушен съм, защото очаквам аз от хората само добро. И каквото се случва в живота, се опитвам макар да боли, да го гледам с очи позитивни, пък каквото съдбата реши. Та опитайте също и вие, да намерите хубаво нещо и дори в най-студената зима на сърцето ще бъде горещо. Много яко, много готино. Браво, гай. Супер. И така. И за да завършим, може би, с едно наистина силно стихотворение, което хората ще го прочитат, надявам се, скоро в книжката. Ти ми отговаряш на въпроса, какво би искал да кажеш да, на, да. На българ. Нали, го чух Перфектно. Нали го, нали го Може хапчет? ли още едно да чуем за финал? Да, да, за финал точно това, което е актуално доста време ни е това нещо. Казва се дезинфекция с <laughs> Ръцете си измихте, а душите останаха ли чисти да ви питам? Или понеже никой не надниква, ги държите с петна покрити. Сърцата ви, Дари все още тупкат, но не след ядене или умора, а защото още тайно в нощите тъгуват по любими хора. Май не, минава ви в живота, в работа и срещи, смисли скрити, и равномерно празно ви протичат дните, гордеяки сте колко сте велики. Добре, когато утре станеш и в огледалото се видиш в банята или над мивка, ако решиш, то промени съдбата. И помогни на някого, дори с усмивка. Дали ще има полза за душата, дали сърцето пак ще се събуди, не знам. За всеки е различно, но да кажа, ако опиташ, няма да загубиш. Много, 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 много. Трябва смиро. да са позитивни нещата, Еленко. Дори да ти е тежко, дори но не, не само Еленко. Но не <laughs> да, да. Напоследък във връзка с тези за всички болци, вече да не смееш да кажеш по телефона «Айде, всичко хубаво, бъдете позитивни», както ти си го казвал. Но аз мисля, че ако сме радостни, ако сме усмихнати, ако намираме смешните, хубавите неща в живота, няма какво да ни оплаши. Благодаря ти, че правиш тази прекрасна поезия. Благодаря ти, че държиш тази Александрийска библиотека с Екснет. Uh, задължително, докато мога, аз ти благодаря за хубавите колажи. Да. Уважаеми зрители, Габриел Радев прави тези весели колажи на фотошоп с uh, готините ни гости. Благодаря ти, Габи. Темата за конспирации и кодове е не просто безкрайна. Тя да, не, не. не изчерпаема. Като направим второто продължение с балета за, за час и половина, да. тогава вече ще и за сним половина. Като дойдат рекламите а, да, от нам, качествени да. продукти. Гави, благодаря ти от сърце искам ти стисна Много се радвам, Еленко, че бяхме заедно. Запалих моторетката, точно любимата ми тема, 11 септември, <сък> когато всички, всички ние, как ме, вие не виждате ли хора? И Гави минаха 20 години. Обаче виж пак пава моторетката. Те има неща, които продължават да са в очите на хората и да не ги виждат. Хора, бъдете здрави, и широко отворете тези очи, ако искате.